Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. В предишния видео урок разглеждахме как едно ниво на подкрепа може да разбереме бързо, че ще е такова и че ще издържи с помощта на японските свещи. Това, което говорихме, че един от начините това да стане е ако това е втори или трети така нататък тест на това ниво и се формират обръщащи бичи свещи. Примерно чук или поглъщане. Има и други варианти, разбира се. Тогава може да кажем с по-голяма сигурност, че това ниво по-вероятно би издържало. Същото говорихме, че важи и за нива на съпротива. Ако има някакво ниво на съпротива, съответно могат да се формират мечи свещи. Мечи свещи, които ни показват обръщане в посоката падаща звезда, мечо поглъщане, завеса от тъмни облаци на това ниво. Когато е тествано съпротивата, това ще ни покаже, че това ниво по-вероятно да издържи. Това, което ще разгледаме днес е какво става, ако едно ниво бъде пробито и какво ние може да направим по въпроса. Така че, ако вземем ниво на подкрепа най-напред, какво имаме? Цената пада под това ниво и имаме затваряне под него, докато при ниво на съпротива, съответно бича свещ, която затваря над нивото на съпротива. Разбира се, на колко по-голяма графика е даденото ниво на съпротива или подкрепа и колкото по-важно е, толкова по-голямо значение има такъв пробив. Един от вариантите при такъв пробив е да се формира връщане до това ниво и тестване. Защо този вариант съм се спрял на него? Защото когато цената се върне до това ниво, ако това се случва на дневна графика, може да минем на по-малка графика, примерно на 1 час или на 30 минути, да потърсим мечи обръщащи свещи, които да ни покажат, че това ниво от подкрепа става съпротива. Така с тези мечи обръщащи свещи ние ще имаме още едно потвърждение и съответно, ако сме на по-малка графика, може, ако решим да открием позиция, като първият таргет, разбира се, ще е предишното дъно. Де факто, ако имаме поне 2 към 1, 2 пъти по-голяма печалба, отколкото риск, тогава евентуално такава сделка би си заслужавала. Имам специален повод да се спра на този вариант. След малко ще го разгледаме при графиката на евро-долар. В такава ситуация при пробив, ако тренд е много силен, може още да няма връщане до това ниво, цената просто да си продължи надолу. Може да има връщане след няколко графика до него. А може третия вариант, който трябва да знаем, е, че това може да е просто фалшив пробив. Тогава ще имаме бичи свещи, които няма да имаме обръщащи сигнали. Бичи свещи, които ще затворят на малка графика над това ниво, примерно на 1 час. Ако това е дневно, на 1 час затваряне над това ниво, това ще ни покаже, че все още пазара не е готов и не разглежда това ниво като подходящо за откриване и продължаване по тренда на нови къси позиции. Затова искам да се спреме на първия вариант, когато тук имаме обръщащи сигнали на по-малка графика и може да продължиме. Идеалният пример, само да се отвори графиката. Не знам колко добре се вижда, сега ще се опитам да я нагласа по рамките на екрана, който снимам, защото трябва да е с хубаво качество и има специален размер, който да е. Виждаме, че през вчерашния ден имаме пробив на 2 важни нива. В момента цената тества първото ниво, което беше подкрепа 2015 година, най-ниската точка след целият този огромен спад, който направи цената. Виждаме, че сега сме точно на него. Какво може да направим? Минаваме на по-малка графика и търсиме дали имаме обръщащи сигнали. Поне сега за момента нищо не показва и виждаме, че това ниво за малко в началото на деня е било вчерашния ден подкрепа преди да бъде пробито. Имаме връщане до него, но голяма бича свещ затваря точно на него. Все пак тук има една зона, която старото ниво е тук, но ако погледнем текущото ниво е малко по-високо. Само да направи тази линия зелена, защото с зелено си отбелязвам подкрепите, да мога да се ориентирам по-лесно. Така, виждаме, че това е лека зона. Имаме 2 нива всъщност, много близко разположени на предишни подкрепи.
За сега нямаме признак, нямаме меч сигнал обръщащ, падаща звезда, меч поглъщане в идеалния вариант или пък завес от тъмни облаци. Точно ето тези, сега ще ги покажа пак, които ни показват, че нивото от подкрепа става съпротива. За сега нямаме такъв вариант, но това не значи, че няма се. Това е първи тест на това ниво. Евентуално затваряне над него ще ни покаже, че това за сега няма да се случи, или поне това ниво няма да стане съпротива за цената. Тогава ще търсим същите сигнали при по-високото ниво, но ако се формират обръщащи мечи свещи, които разгледахме преди малко, това ще ни покаже, че може да очакваме спада да се поднови. Тогава първият таргет винаги е последното дъно, което имаме за цената. Въпрос е тези свещи колко ще са голями и дали ще може да оформиме съотношение 2 към 1. Примерно и тук, ако си представим, че ще има една меча свещ, която поглъща тази. Ако влезнем след нея на пазара, да кажем, ще имаме 56 или 60 пипа риск, таргетът ще ни е по-малък, ще е 53. Тогава такава сделка не си заслужава. Трябва да търсим сделки, в които да имаме по-голяма печалба, отколкото загуба, защото математически погледнато дори и да сме около 50%, ние пак ще сме на печалба точно заради това, че имаме по-големи печалби съотнесени към загубите. Това беше всичко от мен за днешния урок. Пожелавам ви успешни сделки!